Отново е четвъртък, това е второ видео за деня, което ще направя. Просто защото от EA пуснаха готини SBC-та, които успях да насъбера малко пакове. Като пуснаха особено Double Upgrade, това е 11 Rare карши, които трябва да са задължително златни. Мисля, такъв мога да използвате карти от Conmebol. Но трябва да са 11 Rare карти задължително версиите, които ви дай два играча, които са с процент на нали, шанс да се падне 8-1 плюс, значи минимум 8-1, може да се падне всичко. Тук са само 7 gold карточки, не е нужно да са rare, плюс може да слагате silver карти, може да слагате bronze карти, 4 на броя максимум, или по 2, или така както си направите, но 7 задължително златни карти трябва да дадете, между 8-2 и 8-8 дава. Направил съм 3-8-1 плюс, направил съм 1-8-2-8-8, просто защото не ви занимава. Пуснаха Prime Icon Upgrade, който бих казал, че е чип, защото иска само една 8 осмица. Ето да видите какво точно иска, да предполагам, почти ще и видя леде, но все пак иска 88, задължително на карта трябва да е Team of the Season, картичка Team of the Week или Team of the Week Moments, 55 chemistry, 88 rating, буквално си е чип и е за 35 дана, може да се спукате да си правите Prime Icon-и. С наградите, които ще получаваме, според мен, поне един всяка седмица може да си правите преспокойно, ако имате някакъв известен дроп. Също така бронз и силвър апгрейдите, това е от да си правите от бронз, да взимате 3 силвъра, след което да правите от силвър към 4 златни картички, което е по-добро от стандартните, които са в апгрейдите. Това е по-добрия метод. Също така пуснаха, само секунда, Summer Heat Voting Day, където дава един пак, който избирате там играчите, но то просто като извисни. Марки матчъп и марки моментс. Така че събрахме 13 пака общо от всичко това и сега ще започна да отварям, като накрая са два Prime Icon пака, които съм запазил. Надявам се, че ще ви хареса. Доста хора се кефат на Prime Icon пакове. Така че започвам първо с по-стандартите, където няма какво да изкараме толкова много. Това е 8288 пакета, който ще отворим сега. И да видим какво точно ще ни се падне. Полша. Също се ударихме Кьоралът, защото ми се падна и форма 87 6 ни. И това си е доста добре за мен. Доволен съм, тъй като това си е направо профит все едно. Тъй като ще ми трябва за някоя SBC и е High Rated Inform, който почти винаги има приложение, дори да на Tradable. Това е много добре. Така. Така. Jumbo, Premium Gold Pack, сега ще отворим да видим какво ще стане. Така, няма да е локаут, мисля, че само обикновен борд. Една секунда. Так, Xyz, който между другото тази година се отказва, така че трябваше да му видим някаква спешва карчка, ако не се лъжа. Така, Get That Tradable. Другия Jumbo Gold Pack, който ще качим. Ще отворим по-точно, ще качим. Тук няма абсолютно нищо, така че направо скипваме. Добре. Марс Мансон. 1000 коинс, взимаме ги, подарим ги. Пак 1000 коинс, 1000 коинс. Какво са малко по-готини пакети, може би. Добре, ще отворя. Ай, ел съм едно паковете, че са 3 на брой. Принцип обичам да правя между 3 и 5 такива пакове, ако имам карти. И след това приключвам, защото значи почти нищо няма да ми яде. А... Диего Йота? Не? О, играч на кръга за купата на Германия, Андре Сила, който между другото, днес ми го дадах наградите, беше трейдъбъл и го клик съм за 10 000. Сега естествено няма да имам възможност. Все пак някаква спешъл картичка.
като за съжаление то тип няма приложение, реално погледнато. Изисквам добре, ще влев някой SBC. Добре. Ах. Тук се подведох. Добре, ау. Също това му е нещо хубаво. 8-5 коки, да. За ноно локаут си е супер 8-5. Направо си е локаут за мен, тъй като все пак повечето са 8-3, които ги дава, като за обикновени бордове рядко дава 8-4 или пък 8-5. Добре, тук отново ще имаме поне борд. Да, само че нова е борд. Испания само ни каче. Не, добре, няма да е също. Добре, Марк Бартра, ако не се лъжа, 8-3. В крайна сметка тук не изкарахме нищо, но повечето пъти съм изкарал доста дори полове. Добре, да видим следващият. Айде, толкова пак ще отворим. Нищо съществено. Борд обикновен. Перин. Сирило. 84 Сирило, добре. Това ще го приемаме, тъй като ще ни трябва за SBC, ако ще праща икони. Оред карти са добре дошли винаги. И са трейдъбъл, така. Добре, нека видим тук какво ще бъдем. Добре, тук може би ще има нещо. Само борд, ако не се лъжа, да, само борд ще трябва да е. Да. Арангис. Съжаление, не ми харесва. Цяло нищо съществено са на 6-ни до момента. Но имаме още няколко и пака и почваме правим паковете. Добре, тук може би ще има нещо. Да, локаут. Италия. Вратар. Миниформа на Донарума. 8-6. Това е добре. Хубаво да има информи. А че го скипам, тъй като стане дълго видеото пък. Се опитам да не съм. О, добре. Съм Бендер. Браво. Добре, доволен съм. Пък се и трейдавал. Добре, мегапак. Надявам се да има нещо от този мегапак. Много ще се надявам. Но... да. Благодаря. Тънно имам поне склад фитнес. Един. Ти се подиграш с мен. Добре, правим електропак. И тук няма да има сториборд. Така че го скипвам. Добре. Ах, искам да проверя цената. Добре. Както и да е. Така, останаха двата пакета, правим айканите. Аз си заплюл правим окоча между другото, защото един мидъл ми се падна окоча и на два всъщност на едно, един бейби пак ми се падна окоча, когато правих. И на два пъти ми се падна от миналите отново окоча. Така че прайма си ме чака. Надявам се да не ме разочарова. Естествено се надявам нещо по-хубаво. Примерно един Неозебил да мога да си продам моя Неозебил и да си апгрейдна отбора. Но това ще е прекалено хубаво. Така ще тествам локаут. Оу, Англия, нападател. Лошо, много лошо, що ме Англия. И е нападател Гари Линекерос 9-2. Карта беше използваема доста преди това. Сега вече не би го ползвал. Значи
Стимус, така Хайло. Лично не би го ползвал. Не е лоша карта, но на този етап има много по-хуи карти и аз имам много по-хуи карти, естествено, така че не е. Добре, дека пробваме втория път. Надявам се втория път, поне да ми върже. Мен. Явно ще трябва много опити. Много опити. Лош. Поне имам две карчи, които мога да дам за другото SBC за иконата или... Айде телефон. 10 минути стана клипа, имам време да направя още един и ще направим трети за щастие, нали как, три пъти. Така че отиваме и правим бързо трети. Ако не си хвърлим всичките карти, които са ни, що пак не. Така ли че имам бързо, какво ме бърка? Така... Не. Вие на драго сърце ще станете жертви на това нещо. Така. Абе, ти няма да се измъкнеш, приятел. Ти ще бъдеш даден. Какво може да се разделим още? Опа, не те, макар че не те ползвам. Прекаляваш вече. Добре. Мането, даваме ги, каквото стане. Това значи, че кочи мога да не правя до края, тъй като при две сръчурвания, един третия. Какво ще се получи? Не ме разочаровай поне толкова. После хората казват, ти имаш дроп. Си са, имам, но защото правя много езисита. Някой прави 5 пакета и казва, аз нямам дроп. Да, нямаш, аз правя 3 икони и ми се пада една хубава. В случая не ми се пада нито една. Така че... Но мога да го пробвам на място на Озевио. Само за първите 5 мача. Така ли не, че няма значение, ще ги спечели за глуп. Еми, благодаря ви, че гледахте това видео. Ако сте го гледали изобщо, някой го е гледал. Надявам се ударите на палче, да се абонирате там както се следва.
И да кажете какво пакнахте ви от Prime Icon пакета. Видяхте, аз 3 съм на загуба, така че това е. До нови срещи, аз съм Бенифиус и за мен беше удоволствие, ако така мога да го кажа, да отворя 3 Prime Icon пака и да се разплача. Бай-бай!